Тази медитация ще ви помогне да се освободите от стреса и претоварването, което носите със себе си. За най-добри резултати я правете минимум 10 последователни дни по едно и също време. А сега нека да започнем. Моля, настанете се удобно и сложете дланите в скута си. Позволете на тялото ви да се отпусне. Усетете повърхността, на която седите или сте легнали, и контакта на вашето тяло с нея. Позволете на тялото си да потъне в повърхността. Отпуснете ръцете, раменете и краката си. Нека всички мускули в тялото ви да се отпуснат сега. Оставете всичко казано и чуто до тук. Позволете да се случи най-доброто, което трябва да се случи. Оставете мислите ви да текат като река, която наблюдавате отстрани. Приемете ги такива каквито са и просто ги наблюдавайте как преминават през съзнанието ви, без да им отговаряте или да влизате в диалог с тях. Осъзнайте дишането си, как вдишвате и издишвате. Проследете дъха си. Може би, когато вдишвате, усещате хлад, а при издишването топлина. Можете да фокусирате цялото си внимание върху върха на вашия нос. Наблюдавайте дишането си, без да го контролирате. Усетете през коя ноздра влиза въздухът, дали е през лявата или е през дясната, или вдишвате през двете ноздри. Просто наблюдавайте. Вижте къде отива въздухът, след като сте вдишали. Вижте дали вдишвате бавно или бързо. Само наблюдавайте дишането си, без да го контролирате. Точно така. Вижте дали дишате с корема или с гръдния кош. Просто наблюдавайте. А сега искам да си представите една мека, сияйна светлина на нивото на очите ви. Усетете как тази светлина излъчва безгранична любов към вас, как тя ви приема такива, каквито сте. Усетете как тя намира за правилно всичко, което правите, което някога сте правили или което някога ще направите.
Споделете със светлината причините за вашето претоварване и стрес. Назовете ги ясно и конкретно. Какво обстоятелство или житейска ситуация ви прави неспокойни в последно време? Споделете вашите причини за тревога със светлината, помняйки, че тя излъчва безгранична любов към вас. Че тя ви приема такива, каквито сте. А сега си представете как тази мека, сияйна светлина се разполага над върха на главата ви, за да измести хаоса и стреса и да изпълни цялото ви тяло с хармония, спокойствие и благополучие тук и сега. Усетете настоящият момент с цялата му неповторимост. Тази мека, сияйна светлина измества хаоса, стреса и претоварването и на негово място изпълва тялото ви с хармония, спокойствие и благополучие тук и сега. Изпълва тялото ви с усещането, че всичко е на мястото си. Виждате как негативните емоции биват разпръснати на хиляди малки парченца, които светлината изчиства от тялото ви, започвайки нежно да се влива във вас и да ви отпуска отгоре надолу. Можете да усетите или да си представите как тази светлина отпуска скалпа, челото, отпуска веждите, очите, мускулите около очите, отпуска нежно клепачите и с всяко трепване на клепачите вашият ум и тяло се отпускат дори още повече. Можете да усетите или да си представите как тази светлина успокоява носа, бузите, устните, отпуска брадичката, челюстта, отпуска ушите, тила, отпуска цялото лице и цялата глава точно толкова, колкото ви е приятно. И може да позволите на това приятно усещане, идващо от към главата, да отпусне надолу областта на врата. Можете да си представите или да усетите как тази светлина отпуска всяко мускулче на врата. Отпуска мускулите между врата и раменете. И дори може да видите или да си представите как цялото напрежение от врата и раменете
се трансформира и изчезва, а светлината ги изпълва с божествена любов, хармония, спокойствие и здраве. Можете да усетите или да си представите сега как се отпуска целият гръбначен стълб отгоре надолу, прешлен по прешлен. Отпускат се плешките и мускулите около тях. Отпускат се раменете. Отпускат се надолу ръцете, мускулите на ръцете. Отпускат се лактите, китките, дланите, пръстите и дори върховете на пръстите на ръцете се отпускат сега. Отпуска се средната част на гърба и гръдния кош. Отпускат се мускулите и органите на гръдния кош. Отпуска се стомахът и мускулите и органите около него също се отпускат сега. Отпуска се надолу корема, областта на бъбреците. Отпускат се бъбреците, кръста. Точно толкова, колкото ви е приятно. Усещате или се представяте как главата, ръцете и горната част на тялото с всяко издишване става все по-лека, по-спокойна, все по-отпусната. С всяко издишване усещането за време, пространство, тревоги, претовареност също леко и спокойно започват да се отдалечават. А вие можете да усетите как се отпуска надолу областта на кръста и таза и мускулите и органите около тях. Отпускат се надолу краката и можете да усетите как тази сияйна светлина отпуска приятно вашите мускули и изпълва с всяка ваша клетка със светлина, хармония, безгранична любов, спокойствие и благополучие. Отпускат се надолу бедрата, коленете, пръстците. Тази мека, сияйна светлина отпуска глезените, петите, ходилата, отпуска пръстите на краката и дори върховете на пръстите на краката се отпускат сега. И напълно усещайки хармонията и спокойствието на настоящия момент, тук и сега,
Вие се поглеждате отстрани и виждате цялото ви тяло обвито в светлината, която продължава да ви изпълва с хармония, спокойствие и благополучие. Светлината е изчистила стреса, негативните емоции и усещането за претоварване от цялото ви тяло. Усещате се леки и напълно отпуснати. От върха на главата до пръстите на краката, от лявата ръка до дясната ръка, се усещате в едно приятно състояние на цялостна отпуснатост, обвити в този пашкул от светлина, безгранична любов, спокойствие и хармония. И с това чувство на пълна отпуснатост се пренасяте на една красива поляна. Слънчев топъл ден е, а поляната е обсипана с цветя. Едно определено цвете привлича вниманието ви сега. Доближавате се до него. Сядате на около метър разстояние от цветето. Усетете контакта на тялото ви с почвата под вас. Цветето е на нивото на очите ви. Наблюдавайте го със спокоен поглед. Наблюдавайте го така, сякаш виждате цвете за пръв път в живота си. Изследвайте как изглежда то. Кое е цветето? Какви са цветовете му? Малко ли е или е голямо? А може да има друга причудлива форма, която не назовавам. Опитайте да не давате научни термини на това, което виждате, като венчелищата, например, а да обърнете внимание на уникалните форми, цветове, материя и аромат на цветето. Как ухае то? Ароматът му познат ли ви е или не е? А сега искам да усетите вибриращата енергия на цветето. Това е енергията, благодарение на която цветето расте без никакви усилия. Вижте или усетете как цветето на драго сърце споделя с вас тази енергия. Усетете как вдишвате от тази фина
лечебна енергия сега. Точно така. Позволете на тази позитивна, изпълнена със светлина и жизнени сили енергия да се влее в цялото ви тяло сега. Усетете как вашата собствена енергия става все по-светла и ярка. Усетете се напълно презаредени, отпочинали и спокойни. Когато сте готови, благодарете на цветето за подаръка, който ви е поднесъл. Не забравяйте, че можете да дойдете при цветето по всяко време. Вашето цвете, което с удоволствие споделя с вас своята фина лечебна енергия, е тук, винаги готово да ви информира и да продължи да ви помага. А сега е време да се върнете в настоящето. Връщаме се, когато преброя до 5. Преди това искам да сключим споразумение между тялото, ума и душата ви, да запомнят всичко, което видяха, усетиха и разбраха, и да го приложат под най-добрия начин и най-добрата форма в ежедневието. 1. Усещате как започвате да се завръщате леко и спокойно тук и сега в тялото си. 2. Искам да вдишате бавно и дълбоко. Усетете как се събуждат дробовете, сърцето, ръцете, краката, главата. 3. Възстановявате нормалното функциониране на всички физически и психически процеси във вашето тяло. 4. Усещате се все по-будни тук и сега. 5. Можете бавно да размърдате пръстите на ръцете и краката си и бавно да отворите очи.